Драги приятели на фолклора, добре дошли на традиционния кукерски празник Пес понеделник. Пес понеделник, традиционен празник, очакван с трепет и вълнение от деца и възрастни, от роднини, приятели и познати, от близки и далечни села, а също и от тези, които ще поставят кожената маска и вълненика с гърбицата, ще вържат чановите и думбелеците, за да размахват кървавата спатилка и веселят хората. Пес понеделник е пренесен през вековете от нашите деди и прадеди, които са запазили неговата красота и символичност, неговата утвърдена от живота любов към веселието, смеха и хумора, толкова необходими за прогонване светата от ежедневието, за озониране на потиснатото настроение от дългата и капризна зима. Пес понеделник, как радостно звучи това на широколъжката фолклорна панорама. Площадът, наречен купището, сега подходящо декориран, предлага своята длан за традиционният парад на кукерите. Трябва да съобщим, че гости на нашите песеци са техните събрати и приятели от Варвара, Тория, Симетли, Васил Левски и Сушица. Нека им поднесем нашето сърдечно добре дошли. Чарът и красотата на техните маски разкриват чудното народно изкуство на другите етнографски области на нашата родина. Ритмиката на техните стъпки в хармония с общото съзвучие на хлопките и чановите изграждат чудния кукерски танц, залегнал в различни етюди на карнавалната символика. Гост, коменданти на игрите и домакини са широколъжките песици. На всички приятели на фолклора и гости желаем приятни минути и весело прекарване на празника. Господин Александър Каврушилов. Живот калъка, стара звънка песен и корен българската пръст корава. Какво, че хоризонтът ти е тесен, сърцата в тебе името ти дават. Широка лъка и получила богата лирична известност. Някои наричат село приказка, други стара звънка песен, трети селото на сводовите мостове, четвърти долината на чановите, селото на чевирметата и селото на гайдите и песните. Всички те имат право, защото нашите деди и прадеди били зидари и овчари, но смели и непокорни пред враговете, които по исторически причини се заселили в тази непрестъпна пазва на планината, лишена от простор, достатъчно слънце и небе, но в най-тежките години на робство. Те оставили богато културно наследство в областта на архитектурата, фолклора и етнографията. Селото е съхранено богато културно наследство, което е укрепило народа и народностния дух. Един стрък от богатия обичаен потенциал на Широка лъка е прекрасният празник Пес понеделник. За на всички гости на днешния празник ще се получи телеграма от президента на Република България, господин Петър Стоянов. Ще огласа текста на същата. До кметството село Широка лъка и участниците в кукерския празник, уважаеми гости, госпожи и господа, благодаря ви за любезната покана и искрено съжалявам, че не мога да дойда на вашия празник, защото обичам родопите, обичам Широка лъка, обичам родопските песни, танци, обичай, а при вас е един от най-чистите извори на автентичния български фолклор. Кукерските игри са не само елемент от стародавната българска традиция. Те прескочиха времето и се превърнаха в част и от днешните ни